bonbon. Ini. Simona Rosdenden. Bobby. Светомир бяга! Вземи с концентра и избягаш и ходи на психар горката му. Вземи си ръката и си тръгни по-добре. Всички ли пипахте бабка? Всички ли пипахте? Не, всички сега си вливайте ръцете. Добре, бъде всички взимам с тази. Аз си ги ми. После аз. Mana di mana? The Voice Dance Floor Radio. Еми нищо, те си играят, сега ще ядат и така. Малко още да поиграят. Не има ли ти телефона? Чакай малко. Cara ulang tahunnya Simona, temennya Diva. Antri apaan Diva? Antrian mau cuci tangan. Asik semua pergi pas. Kecil biasanya anak kecil. Трябва да ни води до едно училище, за да ни... Моля, ви прибирали с този измикте от себе. Не, аз ги прибрахме чукуто. Да, чукуто. Ами, в някакво училище обаче не се хвалят то. И кардиограма беше. Колко няма да ни боксат. Хайде. Кой иска да давай парите? Давай! Давай парите! Преди се отваряш. Давай, заключи. Tinggal Diva. Не знам. Само аз знам. Кой фотографа какво? Само аз и мои знаем къде ги дочи. Е, тайна. Ini yang ulang tahun. Никой няма да... Хайде, ей, как не се срам? Тогава се разгледам касата! И то с моите материали. Да, вие цялата каса! Dia ngomong apa ya orang Jawa. Вие касата! Ето грабим банката! Ей, аз имам картичко! Ей, хайде, идиот! Ау! Майките ми троши кръка! Да, да ти съм това вече Абе, това е сапун, бе, хора! Да, сгрипна. Който е по-страшно. Я като си изхвърли сапуна и си се сгрипна. Това беше Селина Гол! Я не Селина и ще дай.